Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 2995 са новозаразените с коронавирус. Починали са 150 души. Положителни са 18% от 17056 теста, направени през последното денонощие. 503 пациенти са в интензивни отделения. Общо в болница са 5903. Излекувани са 1228 души. През изминалото денонощие са вакцинирани 5501. Така, общият им брой става 294132. 50653 са с две инжекции. Затягане на мерките в 8-те области с най-сериозна циркулация на британския вариант на коронавируса. Мерките бяха обсъдени и от здравния министър, шефовете на РЗИ и Националния оперативен и вакцинационен щаб. Конкретно решение все още няма. Областите, които имаме заболяемост над 300 на 100 000 души, са около 8. В това число са Кюстендил, Бургас, София град, Шумен и Бургас. Мерките, които бяха обсъждани, са различни, като носенето на маски на открито, въвеждането на по-ранен вечерен час за нощните заведения, извеждането на учениците в електронна среда, ограничаване достъпа до моловете, фитнесите, но пак казвам, тези мерки ще бъдат предложени на Националния оперативен щаб за ново разглеждане с оглед хода, който трябва да предприемем, дали да бъде национален или локален. Вечерният час в Нидерландия се удължава поне до 31 март. Министър-председателят Марк Рюте аргументира решението с все още високия брой нови случаи на COVID-19. Изключение ще бъде направено единствено за парламентарните избори между 15 и 17 март. Вечерният час беше въведен на 23 януари заради опасността от британския вариант на коронавируса. В Нидерландия остават в сила и други ограничения, като забрана за събиране на обществени места. До 15 април не се препоръчват и пътувания извън страната. Медицински влак, оборудван с всичко необходимо за интензивно отделение, в готовност да помага в борбата с коронавируса в Европа. Целта е чрез него да се намали натиска над болниците, където е необходимо. Трите вагона разполагат с 21 респиратора и също толкова монитори, ултразвуков апарат, носилки и друго оборудване. И за ограничения по пътищата, днес от 9 до 16 часа движението между 34-я и 46-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас е само в активната лента. Има ремонт в изпреварващата. Движението в посока София на автомагистрала Струма между 29-я и 35-я километър е ограничено за всички моторни превозни средства поради аварийно-възстановителни работи. Трафикът е пренасочен двупосочно в платното в посока Благоевград. Скоростта е ограничена до 50 км в час. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. И поглед към прогнозата за времето, днес с Владимир Ковачев. Влади, разбрахме вече, идва сняг отново. Къде ще вали повече? Основно в северо-западна България, всъщност и в високите полета на западна България, ще преминава в сняг тази вечер и през нощта. А утре вече в повече райони от северна България ще вали сняг. На останалите места пък дъжд. Имаме райони, доста райони с предупреждения за опасно големи количества. Да видим подробностите.